церемониално бих казала. Тази церемония трябваше да се случи на 1 октомври, Международния ден на музиката, но поради обстоятелство, че бях командирована, просто го отложихме с няколко дни по-късно. Наистина е един много специален ден, защото за първи път в историята на училището, по 40 годишни юбилей, с решение на педагогическия съвет от 17 декември 2013 година, в нашето училище се учреди такава стипендия – ученик на годината. Като условията за получаване на тази стипендия са включени и в сайта към училището. Стипендията си има свой статут, кои ученици могат да бъдат номинирани, как става класирането и най-накрая кой става носителя на тази стипендия. Много се радвам, че номинациите бяха няколко, 7 на брой. Такава стипендия може да се получава от учениците от 5 до 12 клас, като тя се дава за изключителни постижения, има няколко така пункта, на които учениците трябва да отговарят, отличен успех, награди от конкурси, участие в живота на училището с инициативи, проекти и какво ли не още. Комисията беше така доста затруднена, защото всяка една от тези номинации сама по себе си можеше да бъде притежание, да бъде в ръцете на съответния ученик. Радвам се, че имаме толкова много таланти и се надявам, че в следващите години всеки един от тези номиниран, пък и други, които сега са и по-малки и все още не отговарят на условията, ще бъдат един ден притежатели на тази наистина стипендия, която е много авторитетна и много добре подплатена и финансово. Целта ни е да стимулираме активността от учениците, стремежа на тях и на техните учители към изяви на конкурси, на фестивали, на майсторски класове, на сцената и не на последно място да имат и отличен успех. Защото много от нашите деца, които ги срещаме често на концертния подиум, все пак нямат един от показателите, отличен успех, който е един от показателите за получаване на такава стипендия. И така, започвам от най-малкия номиниран. Мога да кажа най-малкия, но изключителна гордост за училището. На 1 октомври, точно на Международния ден на музиката, в град Балчик имаше един семинар на директорите по училищата по изкуствата. И Мариани буквално ме просълзи, защото беше излъчен един клип, в който бяха Софийското музикално училище прави един конкурс, който, нали така, за останалата част от аудиторията не позна. Това са млади музикални дарования. Това е международен конкурс, за всяка година различни инструменти участват. И започна презентацията на този конкурс с твоето изпълнение. Браво! Мариан е откритието на конкурса Млади музикални дарования, носител на Гран При. Браво! Това изпълнение беше извършено, изпълнението ти на явяването пред комисия. След това коментарът беше, имаше представители, нашите шефове от Министерство на културата, господин Бунаджур, така ми зададоха въпрос. Как се представяш и какъв човек си, какво дете си, казах, че той е една енциклопедия, че ти си едно от първия випуск на този начален курс, който ние тук отворихме преди 6 години, че си една малка енциклопедия и освен изчакайте, сега ще изчакате на хора. Че ти си една малка енциклопедия, че ти се интересуваш не само от музика, от много други неща, че редовно си на сцената и просто изпълнението ти беше наистина великолепно. Аз се разплаках. Талантливи деца и на фона на цигуларката, която от Япония взела този гран при, ти по нищо не отстъпи.
просто беше завършен. Завършени, дай Боже, повече такива деца във всяко едно училище. Ето твоята номинация. Една млада дама, която не я виждам май тук, Здравка Василева. Тя е концепция, да. Така, въпреки че отсъства всички здрави, израстването на Здравка. Това е едно много очарователно и елегантно същество, което буквално за няколко години, тя е в пети клас в нашето училище, израсна като музикант с интелект. Прославя нашето училище на концертните подиуми, редовна участничка, солистка е с оркестъра на операта в Пловдив. И тук изява имаше в Стара Загора. Радваме се на нейните постижения, те са част от успехите на нашето училище. Тя също беше следващата номинирана. И поздравления за нея. В музикалния съпровод. И не само това, той представи училището. Преди две години беше в Пловдив на представяне на нашето музикално училище заедно с други училища по изкуствата и една негова композиция беше изпълнена там. Така че с бурни аплодисменти абсолютно съм сигурна, че Диан един ден ще бъде записан и портрета му ще бъде поставен сред видните така ученици, които, с които ние се гордеем. Пожелавам му много здраве и да сега тук ще изкарам това на номинирани, защото те много често излизат. Да, заповядам. Мамата дуета, поканите. Да, трябва да се номинация не беше като дует. Те успешно се изявяват като дует, но всеки един от тях има много голям принос в това, името на училището да става известно не само в рамките на Стара Загора, не само в другите градове, но и по националната телевизия, да не я стана медийна звезда. Да. Същата упоритост да продължава да завоиват сцените на България и един ден, както казва, кой беше казал тук на един майсторски клас, че ще завоюва сцената на Бродвей. Така ли беше? Да, да, браво! Да. Тези колажи са разработени от нашия училищен психолог, госпожа Камелия Мирчева, и в тях има много така символика и предполагам, че ще им се радваме на тях. Неизменно, че влиза. Така, тя е възрастово сред най-големите номинирани. Името, освен
освен че е много красива, привлекателна, има страшно много интереси, което абсолютно подхожда на един човек от изкуството. Фотография, рисуване. Знаете, че тя беше започнала на най-напред с ударни инструменти и доста така получливо се изявява в концертния подиум като обучаваща се по този инструмент. В момента тя се занимава с класическо пеене. Често я виждаме на концертния подиум и ви пожелавам ти успешно да завършиш 12-ти клас, в което въобще не се съмнявам, и ти пожелавам всички мечти в живота, професионални и лични, за пълна шепа да ги реализираш. Знаете, че на Оскарите винаги съм се питала, когато връчват Оскарите, такава една съвсем човешка непринудена реакция на изненада е имало тези, които получават Оскарите, и си казвам дали преди това не са били предупредени, че ще получат наградата, но по реакцията, която имало актьорите, си решавам, че наистина в момента научават за този приз. Всички, знаете ли кой е стипендиант на училище? Иван! Не. Мариан! Ивко! Мариан! Ей, не познахте до сега. Здравко! Даниел! Даниел! Мариан! Аз! Аз не съм! Той все още не е съобщен. Уважаеми ученици, в нашето училище имаме едно изключително талантливо, айде да ви казвам дете, макар че всички заместени деца, едно изключително талантливо момче, без чиято помощ много от инициативите в училището нямаше да могат организирани. Там, където има събитие на училището, то е там. Било като участник, било като човек, който ще записва с камерата, било с инициативи вас, така да ви активира. Това е... Божидар. Да, това е... тяга на учителите, но съвсем не е така. Той идва при мен и съобщава за определени инициативи, понякога да ги критики отправя към ръководството. Това е абсолютно нормално, ние трябва да се учим от вас. Пожелавам му един ден в ръцете си да държиш истински Страдивариус. Пластика, виждате колко е красива, един ден всеки от вас, дано така много от вас виждат такава пластика. Тя ще бъде наш запазен знак и ще я показвате на вашите деца, внуци и така нататък. Има и освен този морален момент и материален. Сумата от 500 лева. Да, само последно да завърша за тази церемония.
дано поне у вас, които присъствате тук, ви трепне нещо в душата и сърцето и се амбицирате и освен на концертния подиум, защото тази стипендия се дава не само за инструменталисти, тя се дава за всички, ето виждате от поп час пеене и така, за всички, които учат в нашето училище, стигат да отговарят на определени критерии, които са в статута на тази стипендия. Дано в сърцата и душите ви така трепне нещо, изпълни сили през тази учебна година, защото то се дава за учебна година. Значи започвайте вече да дерзайте учениците, концертния подиум и до година да бъдете на мястото на вожда. Добре, но все пак искам да кажа, благодаря много на ръководството за връчването на наградата и искам да кажа, че една много голяма част от заслугите, които съм изпълнил към това училище, нямаше да бъдат възможни без подкрепата и на всички номинирани, които бяха за тази награда, заедно с Даниел Николов. Той е мой заместник в ученическия съвет. Както знаете, голяма част от вас са част от тази наша институция, която сме основали в училището. Много ви благодаря на всички за подкрепата, както и за помощта, която оказвате и на училището по този начин. И ви пожелавам за напред и на вас номинация за ученик на годината и успехи по концертните подиуми. Да.